Прави ли, не прави нещо, Windows знае. Така, значи ето го клипа за Gyro-X. Това е Gyro-X от всички страни. Отпреди се вижда накалника, че е претърпял малък краш, който не съм оправил. С регистрация, с всичко. Ето му е конзолата, това е копчето за мигачите. Ляво. Десен. Габарита не работи. Бибитката работи. Мигач десен. Фар. Мигач ляв. Отпреди има такова нещо за слагане на кошница. Който иска се слага. Сега предният калник е малко правен. Така, по отношение на двигателя сигурно се чува как работи. Ето му го джафтата за ритач. Сега по отношение на резервоар. Тук при него са двата резервоара. Ето този е за бензина, ето този е за маслото. Така, важен момент. Палене. Сега тук има малък дерт с самия стартер. Само че как да стане хем да... Ето така изглежда моторчето в запалено положение, наречена спирачка. Чува за как работи. Сега ми трябва някой, който да снима. Само че няма никой. Друг вариант освен този не виждам. Важен и съществен момент. Значи, когато се накланя, тук се накланя целият багажен отсек. Няма кой да го хване, за да ви го покажа. Така че в този вариант е възможно падане, ако има товар отзаден на багажника. И обратно. На зум ли съм, бе, братче? Значи, ето така се накланя целия на една страна и целия на друга страна. Но ако има тежест отзад, си е проблем с падането. Отделно не знам колко може да издържи тази конзола. Това е разликата с Gyro-Up.
защото при джироапа си стои хоризонтално и не му пука. Там вече е въпрос на желязо, колко може да се натовари. Ей, това е моторчето. Надявам се, че е достатъчно. Системата отпред на окачване е същата. Отзад, ето ги гумите, са доста по-тесни. За да се придобие размер, представа за размер, ето това е една каска. Ето толкова е голям багажник. Това е Giro Hix.